Скочих. Как е? Как си? Уникално е, мамо. Уникално. Давай! И аз още трепера. Да, в момента скача. В момента скача, аз го снимам. А? Да. Не. В момента приемаме ти това. Не бе, не. Като и колко скочи. Сега Крум скача след него и колко. Виж какво снимка за мной. Снимките тут май се по-години. Аз ще му звънна. Почваме се. Круми, веро! Давай, рибке! Карабинера ги спи. Аз само се качвам. И в момента, в който се гледам и по 5 бях решила да се скача само. 9. Надолу. До 9 стигнах, от 10 до 9 стигнах.